Здравейте! В днешното видео ще ви покажа как лесно и бързо да генерирате сертификати за много ученици, без да се налага да изписвате всяко едно име на дете по-отделно. В случая започваме от началната страница на Canva, където натискаме опцията с трите точки, на която пише More. В лентата започваме да изписваме сертификат и веднага виждаме вариантите, които се зареждат. В случая, ако натиснете първият вариант, директно ще се генерира файл. Аз вече имам такъв генериран файл, като може да изберете или сами да поставите всеки един елемент по-отделно, или да изберете някои от темплейтите, които ще видите готови в сайта. В моят случай, единственото, което трябва да се уверите да направите е, пишейки, да изберете фонт, който отговаря на кирилицата, за да може да изписвате на български език. Така, нека преминем към самото връзване на информация. Отново, връщайки се на основното меню, ще видите опцията Sheets, която е за създаване на таблица. В момента, в който натиснете иконката, ще се създаде таблица с бели празни клетки. В моят случай вече помолих Canva от бутона Ask Canva да ми състави списък с име и фамилия на деца от А до Я по азбучен ред, както и в последната колона да напише 11 Б клас. Ето го, нашия прекрасен клас. Отново отгоре преименувам файла имена на ученици от 11 Б клас, защото това ни е важно, за да не объркаме информацията, когато връзваме таблицата с сертификатите. Как става това? Връщаме се на нашият файл за сертификат и от лявата лента скролваме надолу, докато не видим опцията Bulk Create. Натискайки върху нея се появяват няколко начина, по които ние може да вържем информация. Най-често срещано това е ето тези Sheets, таблици, които са директно в Canva, но ако имате вече готов Google Sheets, може да използвате и него. В моя случай ще използвам опцията за Sheets, като веднага се появява един прозорец, който ме пита откъде искам да вържа информация. И тъй като съм написала имена на ученици в 11 Б клас, съответно знам, че това е файлът, който ми трябва. Отнема известно време, но сравнително бързо успява да се прехвърли информацията от таблицата към нашият файл. Ето, виждате, вече е готова. Правим една проверка, ако има нужда, и натискаме бутонът Готово, което отиваме на първото текстово меню и от бутона Свържи информация казваме, че искаме първата клетка да е вързана с името. Втората ще я вържем с фамилията. Третата ще я вържем с клас. Ето, виждате, тук вече сме на втора стъпка от нашия процес. Нашите клетки светват в лилаво. Продължаваме напред и последна стъпка е да ни попитат, сигурни ли сте, че това е правилният списък, искате ли да създадете вашите сертификати. Натискаме Създай 28 сертификата и това буквално става за броени секунди. Ето нашият готов файл. И виждате, абсолютно всеки сертификат е написан с име, фамилия и клас на съответния ученик. Отново отстрани може да напишете, например, готови. Готови сертификати за 11 Б клас, като от опцията Share може да направите файл, който да свалите в PDF и съответно много лесно да разпечатате, когато вече това е необходимо. Ето ги и нашите готови сертификати, подравнени, написани и абсолютно готови. Благодаря ви за вниманието и ще се видим в следващото видео.